Сред задълбочените тестове на нови актуални продукти сме свикнали да разглеждаме лаптопи, монитори и интересни аксесуари. В днешното си видео ревю обаче решихме да заложим на нещо по-нетрадиционно и рядко срещано в последните години. Зад всичко това стои Hewlett Packard и техният най-нов десктоп. Уважаеми технологични фенове, имаме удоволствието да ви представим HP Pro All-in-One 3520 PC. Отваряйки големият пакет, пристигнал ексклузивно за първи път в България, намираме монитор, клавиатура, мишка, съпътстващо окабеляване и софтуер. Нещо обаче липсва. От HP са забравили да сложат кутията с хард процесор, видеокарта и така нататък. Всъщност всичко си е на място. То е изцяло поместено в задната част на монитора. Тази платформа сме срещали преди както при HP, така и при други производители. Дизайна конкретно на това устройство е много ефектен. Добре са комбинирани черен и сребрист цвят. Вторият минава по целият периферен ръб и продължава в пространството под монитора. Освен дизайн, този елемент има и функция. Реално това е предната част на стойката. Задната се състои в краче, което може да се отваря. Чрез него може да се регулира ъгълът, под който 3520 стои на масата. Сребърна линия дели и долният край на екрана от мрежеста поликарбонова повърхност. Там е поместено силно стерео звучение от бизнес класа с мощност 2 по 2 вата. Точните габарити на All-in-One устройството са 506,4 мм ширина, на 400 мм височина и дебелина 101,1 мм. Предвид визията очакваме теглото да е високо, но не. Еквивалентно е на 6 кг 280 г. Съпътстващите аксесуари отново са брандирани със знака на HP. И двата са стандартни – клавиатура и лазерна мишка с два бутона и мултифункционален скрол. Дисплеят, който имаме тук, е 20-инчов TN, широкоекранен WLED backlit с резолюция 1600 към 900 пиксела. Картината е съпоставима с тази на високият клас телевизори с този размер. Очите не се натоварват лесно, цветовете са реалистични, няма го и до болка познатият при други марки проблем – тъмен екран при автоматична настройка. Освен споменатото вградено аудио на фронталната част на 3520 PC, има и централно разположена веб-камера с 1 мегапиксел и HD предаване в 720p. Следствие на тестовете си можем да заключим, че тя се справя добре, дори в помещения с ограничен достъп на светлина. Хардуера, който се крие в кутията на професионалният All-in-One, е не по-малко сериозен от външността му. Визираме двоядрен процесор Intel Core i3 3220. Той има 3 МБ кеш и работи на 3,3 ГГц. RAM паметта от своя страна е 8 ГБ DDR3 на 1600 МГц, а пространството за съхранение на данни 1 ТБ. Като имайте предвид, че HP предлага и бърз апгрейд към двойно повече. За графическата част партнира интегриран процесор Intel HD Graphics 2500. Периферията на устройството тук е поместена по цялото продължение на монитора. На първо място намираме оптично устройство – Slim SATA Super Multi DVD. Четеца на карта и памет е Multimedian 6-1. Намираме още DC-in, RJ45 и два 3,5 мм изхода за аудио. USB портовете са цели 6, 4 от версия 2.0 и 2 от 10 пъти по-бързата версия 3.0. Връзката с интернет може да става посредством LAN или Wi-Fi стандарт 802.11. Ориентировъчната цена, на която можете да закупите HP Pro All-in-One 3520 PC към момента в България, е около 1000 лева.